Боровинките се заливат с затопления ром и се оставят да се напоят. Захарта се разбива с маслото до побеляване. Добавя се яйцето и отново се разбива. Брашното се смесва с ванилията, солта и бак пулвера. Сипва се към маслената смес и се разбърква. Добавят се кокосовите стърготини и подсушените боровинки и отново се разбърква. В две тави с незалепващо покритие от сместа се оформят тънки кръгове. На голямо разстояние един от друг. Бисквитите се пекат около 10-12 минути в загрята на 180 градуса фурна. Шоколада се разтопява на водна баня, ароматизира се с настърганата кора от двата лайма и с него се намазват охладените бисквити. След като шоколада изсъхне, бисквитите са готови за сервиране.